и на път за вкъщи до сексуални посегателства. Диапазонът на насилие е голям. Изхождайки именно от това, Wing Chun организацията развива програмата Wing Chun Kids. Възрастовата граница е между 6 и 12 години, а опорната точка е самозащита. Wing Chun инструкторите се занимават с всеки случай конкретно, разработват различни решения на ситуацията и ги разиграват с децата на групи, като непрекъснато си сменят ролите. Целта – така децата получават богат набор от решения, но също така и способностите ефективно да ги приложат. Също така тренировките комбинират елементи от Wing Chun с групови игри. Целта е да се подобри моториката и усещането за собственото тяло и да се възпита от децата удоволствие от движението и постепенно самоопазване и самоосъзнаване. Съдържанието обхваща различни неща, от приложна самоотбрана до упражнения за осезание, кръгови игри и дори теоретични упражнения, като например как възниква скандалът, какво става когато се пие алкохол и прочие умения, свързани с овладяване на конфликти. С детските програми ЕФТО, Европейската Wing Chun организация, иска да допринесе за това децата да станат утре честни и съзнателни хора, които да са в състояние да уважават чуждите интереси и адекватно да отстояват своите собствени.